Няма нито една причина да ядеш безвкусна и скучна храна, докато отслабваш, защото ето тези брутално вкусни барбекю купички с зеленчуци, орзо и пилешко месо имат по-малко от 500 калории и над 50 грама протеин и са перфектни за предварително приготвяне за няколко дни напред, което ще ти спести време и ще направи процесът ти по отслабване по-лесен. Ох, че жега в тази стая! Вземете една голяма тава или пък 4 по-малки купички, подходящи за печене, както аз съм направил, и слагате по 50 грама орзо във всяка купичка. След това си вземете месото и го нарежете на купчета и разпределете по-равно във всички съдове. Редете на чушката и лука отново на купчета по-равно във всяка купичка. Слагате и крема сирене, барбекю сос, подправка за барбекю, сол и най-накрая вода и разбърквате добре всичко. Премествате купичките в фурна да се готвят на 200 градуса с вентилатор за 15-20 минутки. През това време си подготвяте малко настъргана моцарела и когато купичките са на 90% готови, слагате моцарелата отгоре да се разтопи и сте готови с вкусен обяд или вечеря за няколко дни напред с около 500 калории. Точните макроси и грамажи ще откриете в описанието на видеото.